Страничния съдия. Сега възможност за отбор на ЦСКА и ето, че армейците повеждат в резултата. 33-та минута. ЦСКА открива. Автор на гола е Мишел Платини. 1-0 за ЦСКА. Грешка в защитата на Левски и червените повеждат с 1-0. Каква радост за футболистите, водени от Милен Радоканов. Невероятна радост и по трибуните, където са феновете на ЦСКА. 1-0 за червените срещу отбора на Левски. Мишел Платини в прегръдките на своите съотборници. Има футболист на Левски, който лежи на тревата и ще получи медицинска помощ. 33-та минута. ЦСКА повежда на Левски с 1-0. Да видим отговора на сините. Вижте още веднъж изсипаната топка пред наказателното поле. Увисна Сержиньо Грин. След това Божидар Митрев се сблъска със свой съотборник и Мишел Платини вкара топката във вратата. Милиев и Божидар Митрев се сблъскаха и Мишел Платини успя да открие резултата. Ето още веднъж точния завършващ удар на нападателя на ЦСКА. Колективна грешка в защитата на Левски. Първо Сержиньо Грин не действаше добре. Позволи топката да го прехвърли. След това Божидар Митрев и Йордан Милиев не се разбраха. Сблъскаха се. Така за Мишел Платини остана по-лесното да вкара на опразнената врата. Левски ЦСКА 0-1. Гол на Мишел Платини. Бандаловски. Добре се измъкна Тонев от Минев. Продължава да владее Александър Тонев. Навлиза дълбоко в половината на Левски. Хубаво ниско подаване по тревата на Мишел Платини. Спас Делев се размина малко пред голлинията. Грегори Нелсън връща към Мишел Платини и 2-0 за отбора на ЦСКА. Втори гол на Мишел Платини в началото на второто по време. Божидар Митрев е на колене, а ЦСКА повежда с 2-0. Какво ще прави сега Ясен Петров? Той трябва да предприеме някаква промяна. Но очевидно е, че играта на Левски не върви днес. Мишел Платини дава солидно предимство на своя отбор. Прекрасен бе рейда на Александър Тонев. Центрирането на Мишел Платини още по-добро. Спас Делев се размина в първи момент. След това Грегори Нелсън пусна към свободния Мишел Платини. Безкрайно закъснял Йордан Милиев. Бранителите на Левски оставиха непокрит Мишел Платини. Грегори Нелсън пусна топката към него и Мишел Платини отблизо буквално разстреля Божидар Митрев. Йордан стена от двама души срещу Спас Делев, който връща топката ниско по тревата и 3-0 за червените. Истински разгром се очертава за футболистите на Левски. Апостол Попов е на седмото небе от щастие. ЦСКА повежда на Левски с 3-0. Много слабо играят играчите на Ясен Петров, а футболистите на Милен Радоканов се възползват от това. Заучено бе това положение. Видяхте, че Спас Делев не тръгна да центрира топката в наказателното поле, а я върна, ако не се лъжа, към Александър Тонев. Ето още веднъж повторението. Абсолютно непокрит бе оставен Александър Тонев, който подаде към Апостол Попов и той прави резултата 3-0. Този път Дъстин Мюлдер изпусна Апостол Попов, а Божидар Митрев нямаше какво да стори. След тях са пострадали както привърженици на червените, така и полицаи. След матча ще ви информираме по-сериозно за това, което се е случило. Сега обаче да видим какво ще направи Гара Дембеле. Дали топката премина гол линията? Да. Левски връща един гол в 73-та минута. Караджов се опита да спаси, ядосва се Караджов, а феновете на Левски се радват. Ето, че сините се връщат в матча. 74-та минута. Трябва да видим още веднъж ситуацията. Ето го подаването към Дарко Тасевски, който свали с глава за Гара Дембеле. Той върна топката и в опита си да я изчисти. Костадин Стоянов си отбеляза нелеп автогол.
Няма спор относно това, че топката е преминала гол линията. Иван Караджов би следвало да действа по-сигурно в тази ситуация, тъй като Антон Генов, който ръководи много авторитетно тази вечер, всеки момент ще даде последния съдийски сигнал. Поздравления за Антон Генов. Не трепна нито в спорните ситуации. Справи се прекрасно. Когато трябваше да покаже червени картони, го стори. Ето е радостта на футболистите на ЦСК и на техния треньор Милен Радоканов. ЦСК спечели гостуването си на Левски с 3-1. Мишел Платини вкара 2 гола. Апостол Попов добави едно попадение след автогола на Костадин Стоянов. Състава на Левски върна един гол, но той не бе достатъчен, за да може Левски да стигне до нещо повече в този двубой.